Здравейте всички, които ме гледате, аз съм Notken68 и днес ще играем на Clash Royale Привет сървър, като разгледаме всички нови карти. Ако сте гледали на Clashers, може да знаете за тях, но аз ще ви ги покажа по-подробно. Каква им е атаката, колко са силни и на коя арена може да ги спечелите. Само чакайте малко, защото и ето готово. Нека да започваме. Новите карти са Mega Knight, Skeleton Barrel, Flying Machine и Cannon Card. Следващото е на коя арена са. Cannon картата ще бъде на Hulk Mountain, както и Mega Knight. На 9-та арена ще бъде Flying Machine. И на 6-та арена ще бъде Skeleton Barrel. Всъщност Skeleton Barrel е хубава карта. Аз се използвах преди няколко минути използвах Skeleton Barrel. И всъщност предпочитам повече Skeleton Barrel, отколкото Flying Machine или Goblin Barrel. Както виждаме, той има, как да кажа, като защита. И когато видите този щит, той се чупи и почва отново да стреля. След малко ще ви покажа и моя Skeleton Barrel на първи левел. Странното в него е, че когато стигна по някакво време, се пукат неговите балони. Сега ще ви покажа и Mega Knight. Mega Knight е много силна карта. Не знам защо се е нарекли Mega Knight, като има повече свързано с електровизърта и бандита. Както виждате сега, Mega Knight скача нагоре и така напада противника. Skeleton Barrel звучи както балона. Това е Така, искам само да ви кажа, очаквайте от моя канал повече клипове на Clash of Clans, Clash Royale и Boom Beach. Но, ако искате, мога да снимам на някоя друга игра. И това за сега са новите карти. Само да ви кажа, Cannon картата е взета от Clash of Clans на Night Village. Също така, можете след известно време да ми пишете дали да ви покажа Night Village. Моя Night Village. И това са всички карти, които ще излязат скоро време. Не знам колко скоро, ама ще бъде скоро. Знам това. Но може би ще има ето това са картите. Отново да ги повторим. Чакайте една секунда. Да ги повторим. Skeleton Barrel, Flame Machine, Cannon картата и Mega Knight. Плюс батовете, които
Всеки знае, че ще дойдат. Искам да отворя драфт, драфт честа. Минане. Ексбол. Гард. Лайтинг, защото е епик карта. И принц. Искам сега да ви покажа как може да получите легендарка. Ами, Гоблин Гинг. Естествено, че Болдер. Мисля, че Giant. И ако видите това да свети в различни цветове, това означава, че ще имате легендарка. Fireball. И така ви излиза легендарката. Завърта се и тя е бандит. Ето, това състои един драфт челендж. Ето, вижте на единичен чест какво е. И това е Lumberjack. Максимален левел. И така, това беше всичко за този епизод. Абонирайте за мен. Помагайте ми в канала, за да стане чак най-известния в България, не. И ще се видим следващия път. Само да отворя този чест. И да завършим този сигурно кратък епизод. И чао!